Да се представя. Виктория съм, представител на марката Cody Professional за България. И в сегашния лайв ще ви представим новите продукти на марката. Отдавна не сме се включили и те са се насъбрали така повече продукти. Всъщност днешния лайв ще го водя аз и нашата обучителка Валерия. Тя също ще се представи по-късно. Аз ще ви разкажа теорията, спецификацията на всеки един продукт, как се използва, какво да очаквате от него и малките хитринки, които има за всеки един продукт. Валерия ще ви покаже вече на практика как се нанася продукта, как можете да го комбинирате с други продукти, какви са възможностите на всеки един продукт. И разбира се, че в края на този лайв ще имаме томбола с 3 подаръка. Той ще има 3 победителя на тази томбола, като те ще се изтеглят. Здрасти! Много ми е приятно, че гледате и че се присъединихте към нашия лайв. Както започнах да казвам, и този лайв по традиция върви с томбола. Условията на тази томбола са лесни. Следвайте и двете ни страници, Victoria Pro Cosmetics, моята и codyprofessional.bg, и отговорете правилно на въпросите, които ще ги напиша в коментари към този лайв. Лайфа ще се съхрани. И в края на лайфа също ще кажа въпросите. Те се основават на информацията, която ще получите по време на този лайв. И така, след една седмица ще изтегнем победителите на тази томбола. И така, 3 от вас ще могат да получат в подарък най-новите продукти на марката. И така, да не се бавим много, започвам с новите продукти. Първо, което искам да ви покажа и да ви представя, това е новата LED лампа на марката Cody Professional. Вероятно, вие вече сте я виждали в сайта, някои от вас вече се запознаха с нея, някои от вас вече си я ползват, но пак казвам, тъй като отдавна не сме излизали в лайв, държа да ви разкажа малко за нея. Тъй като тази лампа сме чакали много дълго. Тя е действително една от най-мощните лампи на пазара. Изпича много трудни за изпичане материали, такива като цветни гелове, акригелове, камуфлажни, бели гелове, бели акригелове в по-голям слой, там където се работи с горни форми. И имаме вече дори страхотни отзиви точно за тази лампа. И така, самата лампа върви с 42 светодиода вътре, които са разположени ергономично, както виждате, за да се хванат абсолютно всички мъртви точки. Има свалящо се дъно и едно нещо, което е много яко, и не съм го виждала до сега да имат някакви други лампи, ето тези кръченца. Аз сега ги разтъпих, които се изваждат. Ето така. Така. И каква е мисията на тези кръченца? Като поставяте така лампата върху масата, клиента може лесно да си мушне ръката и, както виждате, този пръст да си го мушне отдолу. И по този начин лесно да си изпече гелака на всички пръсти.
Ето някой пише, че аз съм с тази лампа и са супер. Радвам се, че ви харесвам. Ние също сме много доволни, използваме я в салона. Второто удобство на тази лампа е това, че върви с акумулатор, работи и по време на зареждане и може да се използва в помещение, където нямате наблизо контакт и не ви трябва да си търсите удължител. Това е много удобно. Може лесно да се пренася от маникюрната маса към педикюрното. Има сензор за поставяне на ръката и брояч на секунди. Както си го натискате, той вече така и ще върви всеки път, като клиента си мушка ръката вътре. Така, мисля, че това е за тази лампа. Като цяло издържа достатъчно дълго време в професионално използване. Говоря за над 1 година, т.е. това е мощна професионална лампа. Така да кажа. Моля ви се, ако имате някакви въпроси, каквито и да е, относно продуктите на марката или относно нашата дейност, заповядайте да ни пишете в коментар. Аз виждам коментарите и ще отговарям по време на лайфа. Да си пише особено за палец. Да, особено за палец е много удобно, да. Също така. Следващия продукт, който също искам да ви покажа, той е малко от по-старите. Това е лампата Фенер. LED Glow 9 вата. Фенерче. Тя е само за LED гел лакове. Като цяло, този фенер става за всички гелове и акригелове. И най-много се използва с горни форми и с гел типси. Ако говорим за тази лампа, тя става и за UV LED гелове също. Не само за LED. Така. Да. И исках да ви кажа каква е разликата всъщност между това фенерче и другите фенери, които ги има на пазара. Най-голямата разлика за мен е в мощността, защото този фенер е 9 вата. Повечето фенери на пазара са около 3 вата. И тези от вас, които изграждат с горни форми, знаят, че много трудно се захваща материала вътре и много трудно се изпича по-надълбоко. Тоест с този фенер материала не само се захваща бързо, но и се изпича по-дълбоко. И говоря за цветове и материали, които по принцип трудно се изпичат, като бели акригелове, цветни гелове и така нататък. Тоест, това е едното от предимствата. Иначе е удобна, защото има магниче, може да си я поставите, нали, тя сама се включва. Не е нужно да го държите с другата ръка. Откача ли се от поставката? Да, откача се. Ето така. И има копче, което обаче трябва да се натиска, за да проработи. И това е за фенерчето. Така, вървим напред. Друго нещо, което исках да ви покажа, е безкиселината основа, която е един от новите продукти на марката. Да изпиша като мини лампа, не толкова като фенер. Да, заради това, че изпича по-надълбоко, може да се използва и като мини лампа. Дори тези от вас, които работят в тънки слоеве или за домашна употреба, за по един нокът, с гел лак, изпичат се, няма никакъв проблем с фенерчето. И така, продължавам с новата база на марката. Rubber Base Acid Free. Без киселина база.
Казва се Rubber Base, защото има консистенцията на каучуковата база. Няма каучук вътре. Като цяло всички Rubber Base нямат каучук вътре, просто имат консистенцията на каучук, т.е. разтягаща консистенция. Какво я прави особена тази база и защо марката е излезнала с тази база? Сигурна съм, че повечето от вас вече са чули или са видяли някъде, че базите имат киселина. Говоря не за киселина като съставка, нали, която в народа се нарича киселина, а в правилния език химичната съставка се нарича метакрилат. И всяка една гел база, която е, нали, полимер и се изпича в лампа и трябва да се захваща с нокътната пластина, всяка една база има метакрилат или някакво деривативно на метакрилат. И вече в съответствие на това с какви примеси се слага този метакрилат вътре в продукта, в лабораторни условия се измерва pH-то на този продукт, който после се слага върху ногтите. Имаме коментар. Страхотна база, ползвам я вече, нанася се много лесно. Супер, благодаря ви много за отзив. Това е и нашето впечатление, но нека да ви разкажа малко по-подробно за тази база. Това, че се нарича Acid Free, не означава, че тази база няма метакрилата вътре. Метакрилата присъства и в тази база, както и в останалите бази на марката. Просто тук този метакрилат е разработен по такъв начин, че цялата база идва с pH, който е равен на pH-то на водата. Тоест, в своята най-чистата форма водата има pH 7 и това е pH-то на тази база. Ако някой от вас се интересува по въпроса, то почти всички бази, pH-то им се води в някъде между 4 и 6. Тази база идва с по-висок pH. Също така, ако погледнете онлайн, pH-то на нокътната пластина е някъде между 5 и 6. Тоест базата идва автоматично с по-висок pH, отколкото нокътната пластина. Тоест няма никакъв шанс тази база да пари на клиента или независимо от големината на слоя, който ще сложите от тази база, тя няма как да причини термично изгаряне на нокътната пластина. И точно това е идеята с тази база. Да може да я слагате в какъвто искате дебел слой и тя няма да пари, няма да има опасност за термично изгаряне на нокътната пластина. Тази база става за твърди, здрави, нормални ногти. Защото когато ногтите са гъвкави или са чупливи, тя няма как да се захване толкова добре до нокътната пластина. По естеството и като цяло по естеството на всички полимери, които се слагат върху ногтите, знаете, че има меки материали и твърди материали. И с една има една общо приета разлика между твърди и меки материали и това е, че твърдите материали обикновено идват по течни от
по-меките материали, но това не важи за абсолютно всички марки, абсолютно всички материали. В Коди, тъй като тази база е по-твърда от каучуковата база, тя действително е и по-течна от каучуковата. Като тиксотропия бих я определила като среднотечна. Има страхотни самоизравняващи се свойства. По-опитните майстори биха предпочитали нея за изравняване повече, отколкото каучуковата ни основа, защото с нея може да се работи по-бързо. Разбира се, препоръчва се да се работи пръст по пръст. И тогава базата няма да се разтече. Тя идеално се изравнява и се работи много лесно с нея. Както вече споменах, тя става за здрави, нормални ногти. Ако клиента ви има тънки, гъвкави ногти, тогава под нея се препоръчва един тънък слой каучукова основа. Тоест, вие нанасяте каучуковата основа с четка за гел, с триващи движения, много тънко наистина. Изпичате 30 секунди или до 60, зависимост от мощността на вашата лампа, и отгоре може да изравнявате с тази база. И клиента, колкото и тънки да са му ногтите, няма да има усещане за парене. И колкото и вие да не сте сигурни в слоя, който слагате отгоре, няма да има опасност за изгаряне на ногтната пластина. На мен ми изглежда като Quick базата. Всъщност е нещо средно между Quick базата и Rubber. Даже бих я определила като малко по-течна от Quick базата всъщност. Леко по-течна от Quick базата. Да. Защото ония ден ги пробвах всичките и наистина от всички три тази беше най-течна. Така, това е за базата. Сега минавам към новите ми гелове. Новите гелове са действително много яки. Аз ще ви покажа палитрата. Даже ще ви я покажа на другия телефон, за да се вижда по-отблизо. Това са новите джели гелове. Имаме за сега 3 цвята от тях. Камуфлажни цветове. Ето ги. Ще ги сложа тук. И малко по-нататък Валерия ще ви ги покаже как се нанасят. Даже ще изграждаме с тях. Искам малко да ви разкажа за техните особености. Като цяло, ето както виждате, то стои. Тоест държи формата великолепно. И арката я държи идеално. И е такъв, така да кажа, стоящ гел. Това е гели. Тези гелове желе са трифазни гелове. Тоест, за да моделирате с тях, ви трябва база отдолу. Като база може да използвате UV-Base гел с много тънък слой, или еднофазния гел, или каучуковата основа в много тънък слой. Лайфа ще продължи, мисля, че поне още 1 час и ще се съхрани, защото имаме и практичната част на този лайф. Много красиви и блещукащи частици. Да, действително. В момента всички тези цветове, които имаме от бяла желе, имаме един с седев и 2, които са без седев. Един розов и един млечен. Така. И като цяло повечето гелове сега, които се появяват на пазара, са трифазни. Тоест,
отдолу се слага задължително подложка от база. Дори да е еднофазен гела, все пак вие слагате подложка. Само че тази подложка я взимате от самия гел. Тоест вие първо в еднофазния гел взимате от самия гел, правите подложката, изпичате и след това отгоре моделирате с същия гел. В трифазния гел разликата е, че като подложка се използва отделна база. И така, вече казах коя може да е базата. Самия този гел по консистенция е като желе. Може да се използва за работа с горни форми, за перманентен френски, за вградени дизайни. Също така може да се работи в техниката бордове. Това не знам как да го преведа на български. Цял ден съм търсила днес дума и разбрах, че тази техника всъщност няма още наименование на български. На руски се казва техника с бартон или валъскова е техника. Тоест техника с борд или с косъмчета. Има се предвид, че с този гел може да се изградат ъгълчета или свободния край до към 2 мм, без да имате подложка от хартия или някаква друга подложка. Тоест изграждате върху въздуха, де-факто. Този гел става за тази техника. Изпича се от 60 секунди до 2 минути напълно в почти всички лампи, които вървят от 36 вата нагоре. Също така едно нещо много важно за този гел. Той има ниска ниска тиксотропия. Това означава, че той държи формата и за да може да се разтича, майсторите с четка леко го затоплят. Той слагат една капчица и малко с четчицата бъркат вътре в капчицата, за да затоплят гела и след това го разтягат. Т.е. този гел при някакво механично натоварване се втечнява леко и може по-лесно да се разнася върху пръста. Те си каза, например, като клиентката си яде ногтите и няма изобщо къде да захване формата за изграждане. Да, така е. Точно в тези случаи може да се използва и хубавото на него е, че той почти не пари в лампата. Повечето клиенти, които сме ги правили с този гел, много малко от тях, които да имат леко парене. Препоръчвам ви да го пробвате. Ние по-късно ще ви го покажем също така. Друго нещо, за което исках да ви разкажа е Self-Level Builder Gel. Той също по-отдавна се появи в марката, но ние сега имаме допълнение от цветове. Сега само да ги отворя всичките. Много хубави камуфлажни цветове. Има и млечен, и бежов, и розов, и седефен бял. Даже аз в момента върху моя нокът, който е вече на 2-ти месец, за което се извинявам, съм в момента с White Shine гела. И както виждате, на 2-ти месец само моя нокът израсна, иначе той се стои перфектно, самия гел. Като консистенция идва средно течен гел. Много бързо
и много и идеално се само изравнява. Де се казва, с въртеливо движение се загрява и се нанася лесно. Да, с въртеливо движение се загрява и се нанася лесно. Това става за гел желето. За гел желе. Този Self-Level Builder гел идва малко по-течен, но ние вече работим с него напълно и в курсовете и дори начинаещите много го харесват. Така че той става идеално и за начинаещи курсисти, и за по-опитни майстори. За поддръжка, за класическо изграждане, за изграждане без пилене. Това е страхотен гел. Също така става и за изграждане с горни форми, разбира се. Де се казва, QuickBase е универсална основа за гел лак, подходяща за работа с всеки тип ногти. Базата е с традиционно добро качество за марката и економична. Добре. Правилно. Много своевременно вмъкване. Така, за Self Builder Level Gel. Изпичат се пак така от 60 секунди до 2 минути, в зависимост от мощността на лампата. И последният гел, който искам да ви покажа, който също така вече отдавна се появи при нас, но ние не сме се включвали. За да ви кажем за него, но сумати видеа вече излязоха в интернет с различни дизайни. Това е витражния гел, Glass Builder гел. Както виждате, той идва полупрозрачен гел. Става за страхотни вградени дизайни, за мокър ефект, за ефект в стъклото, за работа с горни форми. И като цяло за всяка вид декорации е просто супер. Комбинира се, може да се комбинира с котешко око, може да се комбинира с бяла гел боичка и той придава цвят на тази бяла гел боичка. Сумати идеи може да се направят с него. Като консистенция този витражен гел е най-течният ни гел, който имаме в момента. И затова той с него може да се работи пак така в техниката без пилене или просто се нанася накрая като топ, в зависимост от дизайна. Пак така изпича се от 60 секунди до 2 минути, в зависимост от мощността на лампата. Уникални са. Много ви благодаря за коментарите, много ви благодаря, че ми пишете. Много е важна за нас обратната връзка. И много ви моля, ако имате някакви въпроси, сега е момента да ги зададете. И едно от последните неща, които искам да ви покажа и да минем към практичната част, това е металната гел боичка. Ето я. Ние сега ще ви я покажем и на нокът как стои. Като цяло течен метал. Тези гел боички, които наподобяват течния метал, идват малко по-скъпи от обикновените и това важи за всички марки като цяло. Така че и тази идва малко по-скъпа, но пак за сметка на това тя се изразходва много бавно и е много икономична. Супер, да. Разбира се, ще пускаме по-често лайфове, да. Трябва. Винаги всички ми го казват, аз все не намирам време, но вече от тук нататък ще подключвам и другите ни обучители да се включват, така че ще пускаме по-често лайфове. Единственото, което исках да кажа за тази боичка е, че тя има лепкав слой, който е съвсем минимален и се препоръчва да се използва с топ отгоре. Не се препоръчва да се нанася върху цял нокът, защото е много пигментирана и в такъв случай
има риск да не се изпича и е много трудно за разнасяне като цяло, затова не бих препоръчала. За такъв дизайн бих препоръчала по-скоро да използвате пигмент или фолио или някакъв друг гел лак. Защо няма златна гел боичка? Аз съм сигурна, че много скоро ще има, защото марката обикновено изважда един нов продукт, гледа, нали, какви са отзивите от клиентите спрямо купуваемост и след това изнасят и други цветове. Така че предполагам, че много скоро ще има и златна, и розово злато, и шампанско, и всякакви други цветове. Така, мисля, че като други нови продукти, които исках да ви за които искам да ви кажа и само ще ги спомена, после ще ги покажем. Това е белия омбре спрей. Имаме една цяла серия от омбре спрейове, но бял още не сме имали. Марката много време е тествала различни пигменти, докато се добра до идеално изпичащо се бяло, което няма да направи проблеми, което не пожълтява в лампата. Топ лак витраж ще има ли? За топ лак витраж не мога да кажа, но камуфлажни топове ще има със сигурност. Да. Бял омбре спрей е също едно от новите продукти. Също така сме получили много якички декорации за сега Свети Валентин. Получихме флейкс, такива юки флейкс, които се нанасят върху ногтя и сега ще ви покажем как. И с които се правят много яки дизайни. Различни цветове имаме от тези. И сме получили различни рефлектив брокачета. Повечето от вас знаят, че имаме рефлектив бази. Това е почти също, само че е на брокат. Вижте само как блести. Става за много популярните сега дизайни с различни вици, линии, върху които се поръсва този брокат. И при дневната светлина то блести невероятно. Има 12 цвята от тези брокачета, така че сигурна съм, че всеки от вас ще намери по нещо. Така. Това е от мен. Сега на моето място идва Валерия да се представи, докато аз ще се наместя като модел. И може би, да, и ще подготвя и камерата. И продължаваме с практичното представяне на тези продукти. Здравейте, момичета! Аз съм Валерия Максимова и съм преподавател на Noir Academy България. Да, много ми е приятно, че всички си присъединили се към нашия ефир. Ако имате някакви пак въпроси, може да си задавате, да си отговорим. И сега ще покажем по принципу как ще работите с всичките гелове. Здравейте, с гел желе, с витражните гелове, как да работите с спрей омбре и такива различни работи ще ви покажем. Сега ще малко подготвим работното място, да си обърнем малко камера. Да може да чете Виктория някакви коментари. Нали, за да може да отговаряме на въпросите. Здравейте! Няма проблем. Добре.
да ни кажете, когато започнем, дали се вижда добре и дали всичко ви е ясно. Ако нещо имате някакви въпроси, задавайте, аз ще ги чета и ще казвам на Валерия. Ние сме подготвили вече ногтите пластина. Свалихме стария гел и оформихме съвсем леко костичките. И първото искам да почваме от гел желе. Свалихме всичко от цялото старото покритие. Тук може да си видите, че нямам ъгълчето. Сега ще пробваме да си изградим ъгълчето без хартиена формичка в техниката, нали, косъмчето или бортове. Да. Ще изграждаме ъгълчето на въздух, общо взето. Нали, всички съзнаем технологията на работа с продуктите на Коди. Първото ги минаваме с голям nail fresher, след минаваме с малък nail fresher и след ще сложим ультрабонд. Супер. Радвам се, че ни пишете, че добре се вижда. Много се радвам. Ультрабонд ги слагаме много акуратно, да не си пипнем кожички, защото той е лепкав. Ако си пипнем някъде кожичка, ще разтече там и база, и гелче. Да, ултрабондът той идва като грунт. Там, където има ултрабонд, натам върви и базата. Съответно, винаги изтисквайте четката преди нанасене, за да не се разтича към кожичките. Защото тогава и базата, и гел лака ще се разтича към кожичките. Аз слагам Rubber Base, малката капка и с четка за гел го разнасям, като втриваме в ногътната плочка в много тънък слой. Включам лампичка. Ще взимаме гел желе 0,5, който съм лечен. Ултрабонд не се ли нанася пак до кожите или не е задължително? Не е задължително. Като цяло се нанася върху естествената ногтната пластина. И върху тази повърхност, върху която се сложите изкуствен материал. Аз сега няма да слагам гел желе толкова са близо до кожички, някъде на половина ногтната плочка и така. След ще пилим с пиличка. Тоест Валерия е сложила не толкова близо до кожичките, защото натам няма да нанася гел. Но да знаете, че самият гел държи само ако е сложен върху база. Да, добре. Да. Винаги за гела трябва да има подложка. Като видите, той е доста гъст. Първото го слагаме в тъничък слой. Сега взимаме малко по-голяма капчица. И ще работим точно от едната страна, къде се няма ъгълчето. Аз ще взима тъничката четка. И малко по-малко по въздух
като рисувам нашия тъгъл. Кога и защо се получава отваряне на базата от към кутикулата? Всъщност това е много добър въпрос. И аз в момента правя Reels точно за отварянията. И там съм изписала абсолютно всички причини. Така че следвайте ми страницата и следващия Reels ще е за отварянията. Всякакъв вид от към кутикулите, от към синусите, от към свободния край. Всички възможни причини за отварянията и ще разберете всичко. Чакваме да го видим. Както си видите, направили се ъгълчето и, к примеру, нали, ако не искате да си слагате гел, ако искате да си сложите база, може да ги изпилим по формата и отгоре да си изравните с, нали, прозрачната цветна основа или с камуфлираща цветна основа. Също така, ако някъде ви липсва ъгълчето на квадратчето, пак с техниката, нали, такава космичета, може да се сложите тук, там, къде се има нужда. Сега ще свалим лепкав слой. И ще го изпилим. Малко е трудно на Валерия да работи, Да. защото статива и е точно пред лицето. Когато примахнем лепкавия слой, нужно ли е пак да сложим ултрабонд преди следващия продукт? Не. Ако следващия продукт се нанася върху гела и вие вече имате изкуствен материал отдолу, няма нужда от ултрабонд. Но ако вие ще слагате следващия продукт върху, макар че тук в случая има база върху целия нокът. Така че изкуственият материал и подложката отдолу вече го има. И повече ултрабонд не се слага между слоевете. Може и с клечка за зъби, може и с дървената пръчка, и с някаква ветичка, с всичко по принципу може да работим. Сега ще покажа така, ако си видите, кога сме работим в техниката по въздух, нали, отдолу имате малко такава като дебелина, която се трябва да приберем с електрическата пила и на крайник. Може ли стънък слой да се сложи само като вид укрепване на свободния край? Какво значи тънък слой? Да си сложите тънък слой като база? Не може, защото са прекалено тънък. Нокът, нали, съм мек, гъвкав. И ако прекалено, чак толкова втриваш тънък слой, не се стане. Трябва да има минимален някакъв слой. Аз ще пусна електрическата пила. Или количество трябва да има? Да, трябва да има малко количество и трябва да има и архитектура правилна, за да може да държи. Сега ще взимем един от любимите ми накрайники. Така, като
така като обяснявате и показвате как се използва продуктът е супер. Благодаря много, колеги. Благодаря, много ми приятно. Да, изчитам. Когато си правя форма квадрат, ми се чупят връхчетата. Ако използвам гел желе, ще издирват ли повече? По принцип, гел желе е най-твърд продукт, който имаме за сега в търговската марка Codit. Така че той е най-твърд, най-издържлив и преди нямаше никакви проблема с гел желе. Всичко се държи, даже на тези ногти, върху които нищо не си седи добре. Така е. На колко оборота е пилата? Когато сваляш, на колко оборота? Аз пускам минимум на 15 000. Работя с електрическата пила на Коди Маестро. Вие сте може да работите на по-ниските обороти. Или на по-високи, ако пилата е по-малко мощна. Да. Зависи пак от нали, грубостта на накрайник. Гелчета, които са витражни. Да си изберу някой цвят. Момичета, вие сте супер, много активна аудитория имаме днес, за което много се радвам. Сега ще взимаме витражен гел и нашите новите брокати и вилки и ще направим хем такова малка нещо като декорация. Те са юки, имам 4 цвята. Те са всички по принцип прозрачни, само са приливка е различна. Да. О, този е златен. Да. Златен. Аз даже знам кой ще хареса майка. Майка ти са златно, Да. разбира се. Тя много обича червено и златно. Това са точно за нейни дизайни. Няма да слагаме златно, това ще стане прекалено. Ще бъде прекалено много златно. Нищо да ти след 2 дни на маникюр пак е. Да. Така че няма проблем. Значи, като ние сме работили с гелче, Има ли пластилини за 4D декорации? Не, нямаме. Пластилини не. Като цяло марката има цветни акрилни прахове, които, когато се смесват с мономер, се получава една такава пластиновидна конструкция. Да, много и от които могат да се правят много финни декорации, много финни цветенца, листенца. Имахме дори един курс с Ана Попова, на която е майстор по всички тези декорации, но с пластилин няма. Като цяло, единственото, което имаме е 3D гел, който е много твърд и става за по-изпъкнали декорации, за
3D шарки различни да направите, но не за много изпъкнали декорации. Виждате колко са хубаво блести. Даже ако отгоре си, нали, прикрием с прозрачен гелче Или с витраж. или с... Не, сега ще покрием с витражно, но по принцип, даже ако си сложите прозрачното гелчето, ще стои много красиво. Да. Може да сложите върху целият ногът, може да сложите в зоната на кутикула или наобратно отдолуто, нали, като нещо като омбре. Лампичка на замъква. Да се захвана. Да, това са като люспички, ама много такива са мекички. И може само да кажеш пак, ние сме ги нанесли върху изпечен гел. Не. Сложих, вие сте по принцип, като работите, всичко зависи с какво работите. Ако ще работите с гел, може да сложите в тъничък слой гелче, отгоре сложите люспички и си изпечете малко в лампичка, и отгоре затворите с пакет, с какво да работите. Ако с гел, ако с база. Тоест, ние ги слагаме в течния гел, не изпечения още. Да. Да, разбра. Така, дано по-често пускате. Ще пускаме, обещавам. Ще се изправяме, ще пускаме по-често. И вие сте страхотна аудитория. Много ви благодаря. 3D гела също може да се използва за по-обемни декорации. Да, така е. Също така, по принцип, по този 3D гел може да си осветите или с една капка на гел лак, с едни някакви брокачета, с някой пигмент може да си осветите и ще стане като, нали, като гел пластилин. Само, че всичко в едно флаконче, взимате малкото количество, отсветявате и го слагате. Да. Просто е по-различен по консистенция, отколкото пластилина. Брокат като люспички. Да, точно така. Люспички са. Юки люспички. Имам въпрос относно люспите, тъй като всички сме използвали фолията, които лепим, поне аз имам проблем с тях. И топ лака започва да се лющи, когато го използвам. С тези люспи има ли шанс пак да се получи така? По принцип, всички тези декорации, които ние сме правили, люспички, фолио, лепенки някакви си, такива различните работи, нали, топ лак, това са, да, е топ, обаче той е, нали, доста тъничък. Ние слагаме го в тънък слой. Ама клиенти, нали, имат свой живот, работят. Използват ногтите и се просто като протрива. Така че върху всички такива декорации препоръчам да ги слагате или 2 пъти топ, или база и топ. Да. Най-добре е база и топ даже. Защото базата идва по-гъста. Да, по-плътничко. Да. Слагате един слой база, изпичате, след това топ. Колко са красиво става. Като си щупено стъкло изглежда. Обърни ми ръчичка. Също с този гел работим в техника без пилене. Аз нямам сега да слагам гел чак толкова до кутикула, защото нали си само да показвам как работят продуктите и другото, че Вики има след 2 дни маникюр. Да, ще го изтърпа. Това е ден.
Така. Да го изтърпиш. Ние докато колата навесим. По-близо да си изтърпиш, той е червен с брокати. Да, то това ще е по-трудно. Това са ги ползвали такъв витражен гел на пец. В червено малинено, много красив. И гел желе. Пак е на лапет, който са млечен. С 3D гел и малко акрилна пудра, според мен ще стане почти като пластилин. Възможно е, да. За да се закрепят. Да, между другото, това е идейно. Да се смеси 3D гел с акрилна пудра. Да ви кажа, честно не съм мисля, че имате чак толкова клиенти на такива 3D декорации с... И между другото, сега имаме и силиконови формички. молдички, да, за такива обемни декорации. Сега ще сложим топ, който са без лепкав слой. И без лампичка много не ми вижда добре. Специални слайдери с базата е топ 2 в 1. И след това с топ, да, може. Аз по принцип много обичам база с топ 2 в 1. Ако вие знаете в Коди има такова база с топ 2 в 1 в едно шашенце, то е по принцип не са подходящ за работа, нали, с клиенти като база и като топ, да говорим така. То са някакви такива домашни повече потреби или са за декорация. Аз много го обичам, ползвам, защото той е много течен, много хубаво се стои върху декорация, няма такова като си отлюспва и ни добавлява такъв обем на ногтите. Защото много често, примерно, най-накрая на процедурата, клиентка иска някакъв пигмент да ги сложи. И ако се сложим топ, пигмент, база, топ, се стане пак такива едни баници, а не ногти. Кремвирки, баници, пирожки. Понякога топлака става ми на дупчица и не знам защо. Тук по принцип има доста различни са причини, защо става на дупчице. Сега ще обясню. Това са нашия ногъч. Камера не ги придава толкова красота, колко виждам аз. Да, така е. Има малко отблясък, но изглежда наживо много хубаво, все едно като граден дизайн. Да. Да, и най-красивите цветя, нали, такива обемни декорации стават само с акрилен прах. Първото, не ги препоръчвам да ги ползвате спирт в работата, защото не са измислен за маникюристи по принцип, а за медицинска дейност. За нас измислени определени продукти, които трябва да ги ползваме в нашата работа. Да, втората причина може да си, всъщност това е една от причини да си изтрили лепкав слой с някой нали, такъв продукт, който трябва. Или ако има някакви продукти, които са имат доста такъв лепкав слой след изпичение, там пак трябва да си изтрием лепкав слой, за да няма дупчица от топ. Другото, когато си взимате прекалено малко топна четка, чак толкова си изтривате и по такава сухичка четка слагате. Аз го слагам с една такава малко по-голяма капчица. Това са по принцип едни от такива най-разпространените причини. Добре, че Валерия вижда коментарите от другия профил, защото аз тук не ги виждам.
Аз го гледам и на ногти, и на коментари и всякъде. Значи, подготвям нашия следващ ногът. Пак, нали, стандартната процедура. Голям nail fresher, малък nail fresher, ultrablond. Нали, fresher, да. Не, Деси, май не си издържа 10 ногътя такива шаренки. Ще изяде през нощата. Сложихме ултрабон. И сега изчакаме малко да изсъхне ултрабонда. И нанасяме каучукова основа. Пак, нали, си слагаме малката капчица. В лампата. Дай ми мострички на тези гелове. Да всъфлявам. Да, точно. Това са всички цветове на Self Gel. Има 3 брокатини, които са от старата колекция. Pink Shine, Beige Shine и White Shine. И те са, които са новички си дошли. Много са красиви. Сега ще отворя кутийки. Има Milky Pin, Sandy Rose, Misty Rose, Retro Rose, Beige и Milk. Аз съм готова. Супер. Засека малко. Ще покажем светове. Виж, моите почти са празни, защото много ги харесвам. И клиенти много ги Да, и клиенти ги много харесват. И пак са много удобни в работа, защото имат много приятна консистенция. Може да си работиш от тук вече или няма, които са White Shine, да, от най-любимите. Има много такава хубава, приятна консистенция. Може да работите и като в техника без пилене и като в техника с пилене. Зависи, нали, от ситуация, каква ви трябва, какво искате да направите. Дали искате да си пилите или да не искате да пилите. Така че всичко се зависи. Това е Misty Rose. Misty Rose. Retro Rose. Много са красиви такива естествени цветове. Sandy Rose. Това си имам да кажа. Сега ще го сложа. Добре. Беж. Да, и курсистите го харесват. Аз даже забелязала, че май най-повече от всички ги харесват тези гелове, които са софт. Self-learning. И са Milky Pink. Пришито. Така са добре ли? Може да говоря малко по-тихо.
Добре. Значи, с този гел, нали, не чак толкова течна консистенция има. Течна само, такава само изравняваща. Пак може да работите, нали, като казала преди, да работите в техника без пилене или в техника с пилене или в техника бортове. Да, Зависи. аз съм го пробвала като бортове. Да. Това са не може да работите като с гел желе, да си работите по въздух, да си изградите някакво угълчето или да си сложите в прекалено там някой тънък слой да си седи, нали, толкова са твърдо, колкова гел желе. Малко са различни, ама и двата са страхотни. Значи, нали всички се знаем как да работим в техника без пилене. Слагаме под техника на изравняване с база. Техника с борд. Това са значи, че с тъничката четка, която на вас ви е удобно, може да сложите от тук, от крайчето, нали, бортове, къде ви липсва. К примеру, ако се нокъчето, нали, при нас е при Вики е много хубаво нокъчето, равничко, нали, със своята арка, обаче понякога се стои, че този угълчета си пада надолу. Да, при мен става. Или там другото пада надолу. Тогава си може да си сложите, нали, на този угълчета борчето. И да ги сложите тук в крайчето, да си укрепите, нали, свободен край. Това се става за прекалено късички ногти. Много е хубава техника. След го печем, се изпечи, сега ще покажем. И след го слагате в техниката без пилене. И за да имате да се изпилите само, нали, угълчето и свободен край. Минималното пилене. По принцип знам, че всички повече обичат да работят в техниката без пилене. Да. Това е, да. Това са Супер. гел Self-Level гел. Цвята е Sandy Rose. Сложим. Добре, сега ще сложа копачката. Ама там пише по принципу на украински язик. Не знам дали се разберете. Самото название на английски. И сега, даже без изравняване, нали, виждате, че няма да ги пада свободен край, като клюв на орел, да, така се пак може да си изравните малко си ногти, след да си изпилите отдолу, да си бъдат равнички в такава техника. Обърни ми грешите. Ако сте сложили повече материал, винаги може да го оберете с четка. Не е проблем. Предмети послагай.
TikTok ще пускаме ли лайфове? Тук си малко по-сложно. За сега не, защото на профила codeprofessional.bg имаме малка аудитория там. И за сега ще сме в Инстаграм само. Да, точно така. Съм сбината в не знам каква е буква. Г. Май буква Ф. Аз пуснах втори път лампата, докато ти говориш. Сега ще свалям леко слой. Малко ще изпилим свободен край. Страничници. Страничните бордове, синусите. О, да си, нали знаеш, толкова са ни обичам тези работи. Горни, долни паралели. Отгоре. Ще видим, защото не е чак толкова удобно за стойката, нали? Не виждам дали е чак толкова си изравнило равничко. И по принцип аз обичам да работим в техниката с пилене. Това са някаква такава моята терапия. Имам друга колежка, не съм. Не. На този профил, те пишат на другия профил, аз тук не ги виждам. Аз просто не разбрах какво. И на друга колежка, не само на мен по-горе, тя е писала, ще направя записа, след това ще го пратя на дамите, които представят лайф. Добре, супер. Благодаря. Лайфа ще се съхрани на страницата codeprofessional.bg и на моята Виктория Pro Cosmetics. Що изключи това електрическа везла? Кой знае? Имаш ли разключен? Не. Не, добре. Чакай. Сега ще донеса разпън. Чакай, сега ще допнеш. Няма проблем. Пробвайте да гледате на записа. Не знам защо се накъсва звуката. Понякога се случва, може би и връзка, и нещо другото. Може би пробвате да се излезнете от лайфа и да влезнете отново. Една секунда. Сега ще прехвърля звука върху другия телефон. Просто. Така. Ето. Така е по-добре. Пак ще изпивам естествено много долу. Пробвам към тебе.
Спрейче, добре. Ти каза, че върху тази база. Да, по принципу, всички ли пробвали тези нашите спрейове омбре? Къде са бяха? Тук са при мен. По принципу, върни звука, като бяха преди, че така още по-лошо пише. Сега ще ги върнем наобратно. Да, върна. Значи, по принцип, тези с спрееве на омбре ги слагат са върху Quick Base. Обаче, като дойде тая новата база, която са без киселинина, ние сме пробвали да сложим върху нея и върху нея седи омбре по-добре. Пак е върни го на телефон. Пиша, че не си върнала. Пробвайте са много хубави. Има и такива лятните цветове. Лилаво, синьо, розовко, жълтичко. Има и такива брокатини, които са за празници, хубавки. Да. И най-накрая имаме и бел. Да, пробвай сега. Така е добре ли е звука? Да ми напишете дали добре се чувам. Аз от прах ще почиша с Nail Fresher ногътчето. Добре. Взимам тази без киселинина база, новата. Слагам тая база в тъничък слой. И отгоре на неизпечената база ще слагаме нашият спрей за омбре. Прибери за секундичка. Когато ги натисквате, той си сипва такива сухите частички. Колкова са по-силно натискате, толкова са по-ситно се сипят частички. И отдолу догоре. То нищо не... Чакайте, съжалявам, че не се виждате. Но на база е по-добре, да. Си седи направо, като с аерограф го направили. И сега го печем в лампата и отгоре си сложим топ. И нашето омбре готово. Ако искате още по-беличко, може да повече сложите, нали, този спрейчето. Красота, да. Аз отгоре слагам топ без лепкав слой. Пак, нали, ако виждате тук в зоната на кутикула има беличките частици от спреева, може да си почистите с безфлакното тампонче. Можете ли много да го Може. ще се стрина.
Мгм. Слагам лампичка. Какво ще остана? Още останала металната боичка и тези, които са, кажете ми, рефлектив, да. Брокатите. Да, брокати. И са готови ногчета. Сега на този пръстчето пак си сложим гелче и да ви покажа как да работите с тези сухите брокачета, какво може да направите с тях. И също така и металната боя. Докато съхне, може на този да покажем металната боя. Тя е направо като течен метал, много са красива. Да, като тече метал. Не са повече време, толкова са колкова една минутичка. От една минутичка до две, зависи от вашата лампа. Няма да го печем, че няма да си издържи чак толкова шарени ногти. Само да ви покажем. В февруари имаме нужда от модели в София. Видите ли си, много послушна модел. Тя е само тук сега послушна, защото двата телефона на стойките. По принцип, като тя седи на маникюр и има телефон, тя не се послушна. Пак нанасяме каучукова основа, тънък слой. Спрящи движения. Да. В лампа. Да, и се печем в лампата. Значи, те са цветните, които са светоотразяващи брокачета. Има абсолютно са различни цветове. Май 12 цветове, ако не съм лъжу. Розовки, розово злато, сребрено, шампань и синички, зеленички. И по-черничка. Абсолютно са различни. Те са по принцип за различни са декорации,
които искате да си направите, да си направите някакви чертички, да си сипете отгоре сухото или да си сложите на цялият нокът, да си сипете и да си изпечете, да си нарисувате френски, да си сипете отгоре брокачета, да си седе такъв... Като релиефно. Да, като релиефно. Може да го добавите, да си разбъркате с базата, да си рисувате като нали, брокатината боя. Може да си сипете малкото в някакво количество гелчето, да си имате гел със светоотразяващи частици. Нали, абсолютно са такива уникални сухици брокачета, които са пак влизат в модата, като преди години имаше доста голяма сбор на такивата брокачета, след ги спряли и сега пак има. Всичко ново е добре, забравеното старо. Като винаги, да. Тук се слагаме гелчето в техника без пилене и няма да си слагаме бордове и нещо другото. Пак работим с Self-Level гел. Искам да обърна вниманието, че Валерия взима гела с едно движение. Загребва го като лъжица. Не го бърка, защото когато го бъркате, образуват се мехурчета. Гелът е достатъчно гъст материал, да. И не го бъркате. Не го бъркате доста. Също така като и с бази, също така като и с топи, нали, с различници. Внимавайте да не ги бъркате с четката, защото ние сме всички живеем във въздух, вътре влиза въздух, оттам стават балони, оттам стават различни съоблаквания, че продукт вътре с балони. А това са по принцип правите вие. Малко ги обърня. Заповядайте при нас. Ако си искате да се научите, винаги заповядайте. Имаме абсолютно огромен спектър на различните курсове, от начинаещи, надграждащи, декорации, работа с акрилен прах в 3D декорации, горните форми, изграждане с гел типси, укрепване с гелове, работа над грешки. Абсолютно са различни. Искам също така да бележа едно нещо. Нашата академия отскоро се ребрандира и ако до сега се наричахме Cody Professional Academy, то сега вече сме Noir Academy. Този ребрандинг се наложи, защото искаме да се увеличим спектъра на курсове, които предлагаме и имаме сега и други майстори, топ майстори, които надграждат, ходят на курсове извън България. И с тази академия искаме да пускаме курсове не само както до сега за маникюр, педикюр, мигли, вежди, грим, но и за фризьорство. Така че очаквайте много нови неща от нас. И следвайте ни профилите за новини.
Аз изкарах курса майстор от нула при тях. Уникални са, хора страхотни сте. Пак бих ви избрала винаги. Благодаря, много ни е приятно. Ние сме обичаме всички нашите курсисти. Вие сте като част от нашето семейство. Да, така е. И благодаря ви винаги за обратната връзка, защото тя е много важна за нас. Дори да е критична, само така може да ставаме по-добри, така че всякаква критика е добра приета при всички наши обучители и особено при мен. Да, речичка. Благодаря за толкова са хубавите курсове, за толкова са хубави отзиви за курсове. И много се радвам се, че включвате в такива лайфове, че ходите при нас на семинари, че си развивате своите знания и навици. Това са много важно. За един майстор е много важно, защото постоянно се появяват нови продукти, нови техники, които улесняват работата, правят я по-качествена, по-красива, по-бърза. Така че не спирайте да гледате и да се обучавате и да идвате на курсове и да надграждате. Той един човек, като гори с професията, няма как да стои отстрани. Но, нали, за да ставате добри и най-добрите, трябва винаги да се информирате. Абсолютно винаги. Да, това е едно от най-важното. Значи, оправях, ние сме нашият. Ще има ли някакви продуктови семинари скоро? Ако да, в кой град? Следващите градове за семинарите, мисля, че бяха Бургас и Варна. Даже мисля, че обсъдиха датите за тези градове. Някъде пролет. Да. И май някъде лятото ще дойдем в София. Да. Ако искате, ще дойдем. И София и Пловдив. Тази година със сигурност ще има пак Бургас, Варна, Пловдив, София и Стара Загора. Ако имате желание да си дойдем при вас, в вашият град, с някакъв семинар, винаги може да се пишете. Ако има доста желаещи, може да се съберем и да си дойдем при в вашият град. Ще се радвам да дойдете и в Плевен. Добре. Благодаря, да. Ще дойдем. Ще запишем вашето запитване и ще пуснем и анкета, и семинар и курс. И дано. Да. В Пловдив кога ще е? Още не си насочили дата, така че някъде пролет. Всички са семинарите по принципу са в пролет лятото. Да. Така че, значи, направили ние сме нашият. Лесно, ако напишете в кой град не искате. Да, ще бъде по-лесно, ако се напишете в кой град не искате. Така че, направи са нокачето. Сега с тези ти, които са светоотразяващи частици, като аз казала преди, може да си нарисувате нещо, да си сипете нещо отгоре. Може да си нарисуете в френски маникюр, да си сипете отгоре, да си стои такова релиефното. Може да си сложите, к примеру, прозрачната рабър бейс на целият ногът, да си сипете този прахчето и да се изпечете в лампа. Само трябва да се изпечете минимум 2 минути. Ако си лампата по-старичка, трябва да си изпечете малко повече и той си седи цял такъв релиефен. Сега е много такова, един пик на такава популярност на тези малко релиефни брокатини дизайни. Аз сега ще сложу, к примеру, няколко там чертички и ще сипем с прахчето. Като казала, може да си сложите, нали, и
в малкото количество на гел. Сега ще пак покажу. Сега Валерия е взела каучукова основа върху четката и с нея ще направи ивиците. Так. Само, че не взех никакъв инструмент, ще взимам такава сухата четка. И такава сипете върху нокъча. Печи в лампичка. Прозрачния слой. Върху 3D гел по принцип остане, ама за мен е по-добре да си, ако искате такова нещо брокат. Да, по принцип ги става, само че зависи какво да направите с 3D гел. По-скоро трябваше да си сложите пак с четката в тънък слой прозрачната rubber base и да си сипите отгоре, да си, нали, да си стане брокачето максимално равномерно, да кажем така. Пак може да се смесите с 3D гелче, ако искате брокатен 3D гел. Ако искате такова по-релиефно. Да. Тогава да си сложите с четката. Прозрачният слой беше каучуковата база. Rubber base gel. К примеру, като аз казала преди, нямам такава палитра, взимам такъв кейс от фрезички. Това съжалея. Сега чакайте да ги взима такъв някой. Да си взимате за себе толкова с гела, колко трябва за една поддръжка или за едно там изграждане. Да, става като бял седефен гел. Да. И с всяка един тип брокат може да си направите, нали, някакъв такъв брокатен гелче. Защото, к примеру, такива гелове, които са имат вътре светоотразяващи частици, за сега няма в продажба, поне аз не ги виждала, нито в една търговската марка. И то се седи много красиво и, нали, заради това, че брокачета са светоотразяващи, са много красиво, блести на слънце. То стои като скъпоценен камък. Да. Давай го. Като си изпекли, четка за прах. И не ви трябва пръстен. Също така с този смесене, нали, като с гел, ако се искате да направите някакви такива са линийки, нали, с такива светоотразяващи частици, пак няма сега такива гел боички с светоотразяващи брокати, се взимате или някаква гел боичка, която се искате, или, к примеру, rubber base,
пак е да сложите на палитричка, да си сипете вътре брокаче. Сега ще го сипна. Взимам малко по-розовият. И също така с тънката четка може да си рисувате. Няма чак толкова блясък, колкото на сухо, нали, колкото като си насипете сухички. Ама кой ни обича този ощущение такова, нали? Усите за грапово. Да, грапово. Може да си смесите и да си сложите такива чертички някакви. Пак може да си нарисуете така френски, нали, като аз казах, с смесените брокачета. Може да си нарисувате усмивка върху нокътчето, нали. Тук са такива чертички. Може да си нарисувате усмивка и тази усмивка да си сипете с брокати. Пак е много красиво. Искам да питам дали имате за сега някакви въпроси. По принцип сме приключили с нашия, да кажем, такова демонстрационната част на нашия лайв. Задавайте някакви въпросите на нас. Така са. Така или иначе, дори да ви се появят въпроси след лайфа, заповядайте да ги пишете в коментар. Ние от наша страна ви благодарим, че бяхте с нас. И сега накрая най-важното, условията за томболата. Сега аз малко да се обърна към мен, да си кажа чао на всички. Така съм тук аз с втория щатив работя, така че благодаря за всички, че сте дошли на нашия лайв. Беше ни много приятно, че се посетили, че се задавали ти въпроси. Както казва Вики, ако ще имате някакви въпроси, пишете, ще отговорим на тях. Този лайв ще си съхраним. Гледате отново и заповядайте пак при нашите ефири. И чао от мен, лека вечер! Здравейте пак! И набързо само да ви кажа условията за томболата. Както обещах в края, значи условията са всъщност две. Да следвате страницата на codyprofessional.bg и моята Виктория Pro Cosmetics и да отговорите правилно на следните въпроси с коментар към този лайв. Въпросите са следните. Първият въпрос. Колко диода има 86 ватова LED лампа Glow? Ето тази. Вторият въпрос. Безкиселината база по-течна ли е от каучуковата или не? И третия въпрос, съвсем лесен. Има ли нужда от слой база под гел желе? Всеки, който отговори правилно на тези въпроси в коментар към този лайв, който ще се съхрани, ще участва в томбола след една седмица, т.е. следващия четвъртък. На случайен принцип ще изтеглим 3 печеливши и подаръците са следните. Първият подарък е една каучукова основа плюс безкиселинна основа плюс топ без лепкав слой и 3 гел боички, една от която ще е металната, другите две може да си изберете вие. Втория подарък е каучукова основа плюс 2 гел желе. И третия подарък е каучукова основа плюс 2 Self-Level Builder гел. И на това спирам този лайв. Много ви благодаря, че бяхте
с нас. Много ви благодаря, че ни слушахте и ви пожелавам да надграждате и да ставате все по-добри и ние ще ви помагаме в това. До нови срещи! Чао!